What's up, guys? How are you? Usta horakaste. Так му се поиграх и направих една така доста известна девятка в стил, т.е. в стил 9-8. Всъщност е на универс и т.е. по-точно Зикито е изпълнява. Поне така мисля. Поиграл съм се малко с баса и с бас-китарата и малко браса и съм направил само първата част, т.е. първите две части. Ще добавя и третата част малко по-нататък. Това може да чуете за какво става въпрос. Ако ви хареса, знаете, палец нагоре, едно лайкче. Споделяйте, абонирайте се, за да можете, нали, да следите профила какво качва. Като клипчета. И знаете, че този профил е с учебен цел. Така че можете да се абонирате.
Thank you.